Снегът ни изненада през април, но това няма да ми попречи да си свърша задачите, така че елате и прекарайте деня с мен. Днес трябваше да напазарувам някои консумативи, така че минаваме през работа, оправяме с служителката графика. Ставаме да работим, минавам да заредя колата, вземам си едно кафенце и ето това сладко, за да хапна за закуска. Отивам в Шумен, защото там ми е най-удобно и първата дестинация е магазин Теди. Освен за работа, разбира се, имаше и някои лични неща, които трябваше да си купя, защото утре имам рожден ден. Минах и през Пепко за детски дрежки за работа, също така през Лили, но забравих да ви снимам. След това се запътих към Разград, минах през офиса да оставя консумативите, отидох и до Kaufland да купя още неща, които не намерих в Теди и отново се върнах в офиса да ги оставя. После трябваше да мина през къщи, защото майка ми беше направила домашно кисело мляко. След това през Технополис да купя един ваучер, понеже до вечера сме на рожден ден. Също през Lidl за риба, защото пък трябваше да наготвя вечера, преди това да хапнем. И след всичките тези задачи най-после се прибрах, седнах да обядвам, след което се захванах с подреждане и печенето на мъфините, които са за утре за рождения ми ден. И ето най-после остана ми само да сготвя вечерята, като направих риба с салата капрезе, подготвих и подаръка за до вечера и приключих с това за деня. След малко отивам на рождения ден на най-добрия приятел на мъжа ми. И да, един след друг ден имаме рождени дни. Споделяте в коментарите дали ви харесват такъв тип видеа, за да правя повече.